Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Иван Манов и днес ще снимаме клипче на как да се направите количка, бутуши и гащи и каска. Нека да започваме. Тук, така съм си направил, така и така е за каска. Имаме си готова каска. Така и така е за гащи, за обувки. Така и така. Ето за обувки, ако искате може да си ги направите отзад, но ви препоръчвам да са от дърво, кожа или такива. За количка, така. И така. И ще ви покажа как да си направите също и бутон. Така и така. Това е нещо като бутон. Това е за... Нали като имате врата, да си го правите. Аз сега и ще ви покажа как да си направите врата, дървена. Ето дървен, това е акациева или бърч на английски. Също така ще ви покажа и метална. Ще ви покажа как да изглежда. Така. Ето метална. Така. Вижте сега. Така, да оставим тези неща. И бутон. Оставим тук. Така и врата да се отваря. Ще отчупя с цвет и нищо. Също така ще ви покажа и как да се направите кеп. Така и така се правят пръчки. Така и така. Къде ми че виждат? Ето, така се прави нитка, а така се прави кеп. Надявам сега съм ви помогнал. Довиждане и до